И здравейте хора, днес ще играя в Fruit Ninja HD, дръпнах я от интернет и не знам какво да правя. И след се бия точно тук най-трудното, което за мен е лесно. Уоу, 10 точки ще да ми вземе. Ако има и тази бомба, ако я ударите, взима 10 точки. И много е гадно. Видите, е този банан много хубаво, защото ви забавя времето и може да внимавате. Ето, ударих една бомба. О, бонус. Всичко ми изгоря. Не, ще рестартирам. 60 секунди, гол. Уоу, това беше гадно. Аз гол. Минал, защото съм про. Нали казах, че не съм про? Че не съм добър. Как? Мали. Не знам, че съм толкова добър. Fruit Ninja. Fruit Ninja. Там че имам много малко време, поне да беше 2 минути ще ми събера 400 точки. Но съм голям мок, така че да играем нещо друго. Примерно класика. Добре. Ще ви срежа точно така. Що живея в Провадия. Так. Айди, чао плодове. Воу. Ще да изпусна нещо. Голям риск е това за играта. Изпуснах нещо. Съм аут. Сега да видим какво съм спечелил. Тези колко пъти ги правят и се връщат. Това. Да. Айде. Това е яко. Това да си изберем това. За това, защото е по-много. Това е някакъв обикновен цвят. Но как не? Това повече ми харесва. Да играем Нензон. Тук за секундите. Трябва да срежа колко мога повече. Няма никакви бомби. И тук имам определено време. Той нещо. Не знам точно колко беше времето, но съм събирал най-много 186. Това ми е най-големия рекорд до сега, когато съм събирал. Това беше много яко. Да, играта е много забавна. Преди аз играх само Майнкрафт, Hero Zero в интернет, някакви тъпи игри. Но Fruit Ninja, като гледах един приятел World Size, абонирайте се за него.
Много е добър в клиповете. Old Size. И аз ще сложа... Сега не се договоря за Old Size. С Old Size са на моите години. Аз ще там 5 клас, съм на 11 години. И сме Адаши. И ще кажа... Много е добър в клиповете, много добър приятел ми. Всички в класа са много тъпи. Old Size е най-добър. Истинското име не му е Old Size, но аз викам Old Size. Мегамикс. Така. Това мисля да е първи епизод. Довиждане от мен за сега и до скоро!